Добро утро, ангели! Който не е гледал на живо сериала Малката булка. Ето. Ето. Всеки път сутрин, като отворя прозореца и пусна пердето, и малката булка Томиславчо веднага се е качил под пердето и е легнал така да си му варди сенчица, да си е нашарена сенка. Нема проблеми, даже си се па и нагажда. Нагаждай се, мамо, нагаждай се. Не, така, мамо, опани и бутчето. Ето, това е сериала Малката булка на живо. Скачаме, завиваме с пердето, легаме си тук на шарената сенка, къде ни варди перденцето и си нема ни една. Нали, маминко? Нали, мам? Нали? Ко викаш, много ми пука. Той. Важното е, кажи на мен да ми е удобно, нали, мам? Удобничко ли ти е, мам? Удобничко ли ти е? Удобничко ли ти е на мамо? Какво? Какво? Сега ще се биеме ли? Нема, мамо, няма да се хапеме и да се биеме. Маймуне. Айде, ето, това е индийския сериал. Мисля, че така се казваше, Малката булка. Ето е Малката булка. Да, удобничко си ние, завили сме се тук под перденцето, на шарена сенка. Нема никакви проблеми. Мама затова го опънала това перденце. Не да не влизат мухички, а да си направи Томиславчо палатка и да си лежи отдолу. Айде, мамо, лежи си.